По принцип знаете, че съм си късметлика и вярвам в късмета си, но имам едно правило, което продължавам да прилагам и до днес. Винаги застраховам движима или недвижима вещ, която притежавам. Всичко ми е застраховано. Тази година се случи така, че просто бях влязла в някаква фаза. 3 от застраховките ми свършиха работа, така да се каже, защото застраховката е нещо, което лично аз правя с идеята никога да не ми се наложи да използвам. Обаче след толкова години, в които съм застраховала всичко, сега бях супер щастлива, че съм го направила. Сега ще ви кажа какво ми се случи. Първото нещо, застраховка от 50 лева, което плащах за малък апартамент с инвестиционна цел, който още беше в ранен етап на обзавеждане, от спукана мека връзка. Беше аквариум. Та срещу тези 50 лева, които бях дала този имот да е застрахован за 1 година, аз получих обезщетение почти между 1200 и 1300 лева. Нещо такова беше. Виждате, че си заслужава супер много. Другото нещо, което използвах, беше застраховката на вилата. Отново паркет, заради наводнението от големите дъждове, които имаше, смятам, помните. Там плащах около 100 лева и обезщетението, което получих, беше около 400 и няколко, тъй като просто щетата беше по-малка. Застраховах имуществото, там имах голяма полза, защото иначе, нали, се сещате, иначе трябваше аз да извадя тези пари и да платя за възстановяване на щетата. В момента така се случи, че ми го плати застрахователната компания.